Община Тунджа отново доказа, че е пример за сплотеност и съпричастност. Традиционният благотворителен бал за поредна година обедини стотици хора около каузата за подкрепа на деца и младежи от региона. За пореден път община Тунджа показва специално отношение към тези деца, които имат нужда и подкрепа в определен момент. Наистина съпричастността е това, което ни прави на първо място хора, и да помагаш на децата на Тунджа в момент, в който те имат нужда, е безценно, наистина е похвално. Събитието привлече над 350 участници, представители на бизнеса, общественици и дарители от цялата област. Изключително съм доволен, че корпоративният бизнес е много широко представен в това събитие. Това е една съпричастност от негова страна, това е една подкрепа от корпоративния бизнес, това е една надежда, че тия, които са подкрепени, утре ще се влеят в него и те ще бъдат подготвени така, че това хубаво начинание да се разширява и да продължава много дълги години. Много добро събитие, което община Тунджа организира в помощ на децата от общината. С радост се включваме в него всяка година. Така се надявам да бъде и занапред. Трябва да се дарява. Който дарява, винаги е богат. За първа година, освен сладкия щанд и ръчно изработените сувенири и картички от читалищата в община Тунджа, имаше и уникални продукти, изработени от занаятчии и местни производители. Благодарна съм на ръководството, че решиха да ни поканят. Инициативата е просто невероятна. Тя подпомага децата на община Тунджа. Всичко това, което се събира на този благотворителен бал, е за децата на община Тунджа, за тяхното развитие и за развиване на техните таланти и възможности. И сега, както казах, по традиция коледарите се даряват от стопанина, а нашият стопанин на община Тунджа е господин Станчо Ставрев, по чиято покана сме тук, за което му благодарим. Вечерта бе свързана с щедростта на сливенския митрополит Арсений, който дари картини, нарисувани от деца с аутизъм. Благогодна и народополезна инициатива, такъв благотворителен бал. А и сам апостол Павел ни казва: благотворителността и щедростта не забравяйте. Именно в съзвучие с тези апостол Павлови думи и господин Ставрев и неговия достоен екип организира 16-ти път. По любезната покана на общинското ръководство се откликнах и аз. Кметът на община Тунджа Станчо Ставрев подчерта важността на инициативата и изрази благодарност към всички участници и дарители. С вълнение ви споделям, че сумата, която заедно с вас сме събрали в рамките на тази инициатива, а тя по същество е съпричастността нашата общата към децата на Тунджа, надвишава рекордните 700 хиляди лева, което я прави една от най-успешните благотворителни кампании в България. Това е огромна отговорност и предизвикателство, но на първо място изключителна благодарност към всички вас, защото това е ваше дело. Всичко това, което правим заедно с вас в подкрепа на децата на Тунджа, има смисъл и тази пълна зала е категорично доказателство за това, че ние с вас вършим нещо полезно, нещо смислено и важно в навечерието на Коледа и изпълваме с смисъл тази шаблонна фраза, че по Коледа се случват чудеса. Да, случват се чудеса и ние с вас сега сме част от това чудо. И тези малки деца, които преди малко ни представиха нашите български традиции и тези деца, които ще чуем след минути и са част от отличените деца със средствата, които събираме заедно, са доказателство за това, че тази вечер е важна, че е специална, че е нашата вечер. И една голяма слабост на тази инициатива, която смятам заедно с вас до година да изправим.
Не е правилно да събираме парите заедно, а да ги връчват само представители на общината. Затова ви предлагам до година във всичките сесии на благотворителната инициатива, всички заедно с вас, които събираме парите, заедно да наградим нашите деца. В благотворителното събитие се включиха кметът на община Ямбол Валентин Ревански и кметът на община Елхово Петър Гендов. 5 общини и областна администрация Ямбол предоставиха свои уникални предмети за участие в търга. Сред останалите предмети бяха италианска мини-цигулка с автографи на Васко Василев и Веско Ешкенази, както и екипи маратонки на Григор Димитров. Любителите на музиката се възползваха от възможността да наддават за плакат на Deep Purple с автограф на ДонЪрли и на Диана Експрес. Всеки предмет носеше своята история и принос за благотворителната кауза. Кметът на Ямбол Валентин Ревански спечели наддаването за специален предмет от благотворителния търг колекция от автобиографична книга и дискография с автографи на Лили Иванова и представи картината, предоставена от община Ямбол специално за търга. Искам да благодаря за поканата първо и да представя картината. Всички виждате една емблематична сграда за Ямбол. Всички знаем нейната история, че дълги години ще се разшеше. Имаше доста премеждия, докато успеем да я откупим от собственици и след това да я реставрираме. Наистина беше трудно. За картината също има много интересна история. Искам да благодаря и на господин Даскалов, на художника, тъй като още като я видях в социалната мрежа, искахме да я откупим, но тя беше вече подадена за семейство от столицата. И му благодаря, че се съгласи да я направи още веднъж. Тази картина не е само изкуство, а тя показва и уважението ни към нашата култура и към нашата история и искрено се надявам, че ще намери своя нов дом и ще продължи да вдъхновява. На благотворителния търг се получиха много интересни наддавания за предмети, които многократно надвишиха обявената стойност. А за събраните близо 200 000 лева, общата сума от всички издания надхвърли 900 000 лева. Тунджанската Коледа не е просто благотворителен бал, а символ на солидарността и човечността, които изпълват този празничен сезон със смисъл и топлина.